О! Казахте, че ще закъсваме. Горе на баня. А? Карам. Ма друга Да. Друга 450 кубика. В момента съм за канал в едно тресавище и няма кой да ми извади. Да. 300 кубика двутакто. Ега не си купат двутакто в мотора. За кое бе? Гледайте. Няма как да. Да. Ямахата отново величествена, излиза от всякъде. Добре, аудиото кога влиза? Ага. Добре. Те бе, тиня. Защо гаснеш така бе да теба майката? Много въпросно ви да си. Теба много мисля. Що така прави? Това е това, тук е така. За да тръгнеш трябва да оборот. Аз дам бе. Очеви си хубаво. Изпусвам цигарата, просто хващаме където си ти и го дърпаме насам. Бате, трябва да излезне! Трябва да излезне с газ! Няма да излезе, сам в момента ми хавиш бензина, нищо повече. Бате, гледай мога как излиза. Добре, хубаво. Да ти еба майката. Що тъй правиш? То е така бе! Това е италианско ли? Австрийско.